Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов. Добре дошли в още едно видео на FlashGate, където си говорим за маркетинг, предприемачество, изкуство понякога. В днешното видео искам да направим нещо като продължение и по-скоро задълбаване в темата, която докоснах в миналото. В миналото видео ви говорих за това как аз виждам инвестициите в кавички, що пък в кавички, то не е в кавички, в нови маркетинг канали. Когато видиш нещо ново, нова платформа или нов тип маркетинг съдържание започва да става модерно, дали да инвестираш там или не. Много пъти споменах като пример това, което е подкаст. И днес иска да направя едно видео с много по-задълбочени данни за това какво е подкаст и какво влияние има в момента върху обществото. Но преди това да ви кажа само, че всички наши видеа, които публикуваме тук в YouTube, всъщност аудиото от тези видеа е публикувано като подкаст на FlashGate. Можете да намерите този подкаст в сайта ни, можете да го намерите в любимите ви платформи, в които слушате музика, примерно Spotify, други платформи за подкаст, като Google Podcast, Apple Podcast, Radio Public, други подобни. Но, защо го правим това нещо? Защо аз съм решил, че подкаста е една добра инвестиция на време, ресурси, дори пари, за да можем да се позиционираме там, имайки предвид, че в момента е нещо, което ти най-вероятно дори не си чувал за него. Ако си гледал миналото видео, най-вероятно знаеш за какво става въпрос, обаче, ако не си, какво е това подкаст? Как така подкаст? Що за чудо е? Добре, ще започна с прости думички и след това ще навлезем в статистики, защото аз лично бях изключително изненадан от това доколко се потвърди мнението ми. Подкаста е аудио. Както телевизията е видео, което обаче ако го запишем просто така и го качим в YouTube, то продължава да бъде видео, но е в YouTube друг формат, е малко по-различен формат. Подкаста е също като радиото, като радиопредаване, което обаче е записано и качено в интернет, така че твоето устройство, може да е компютър, най-често мобилен телефон, автоматично сваля тези епизоди, ако така си го настроил, и всеки подкаст е като YouTube канал. Веднъж или два пъти в седмицата се публикува ново съдържание, което ти след това можеш да консумираш. Консумирането на това съдържание става слушайки го, защото е аудио, и има своите плюсове. Плюсовете са, че първо, не консумира толкова данни. Второ, много по-лесно е да го свалиш на телефона си, когато си вкъщи на Wi-Fi, да свалиш всички епизоди, които искаш да слушаш, дори 50 епизода назад да се ги свалиш, да отидеш някъде на почивка и да можеш да се ги слушаш. Друг плюс е, че ти можеш да шофираш през това време или дори да работиш, или пък да чистиш вкъщи, да готвиш, да се занимаваш с по-механични задачи, които не изискват пълна концентрация. Абе, случаите, в които можеш да слушаш музика, горе-долу, в същите случаи можеш да слушаш и подкаст. По този начин, вместо сега да стоиш и да гледаш пред екрана на компютъра си или да държиш телефона си, можеш просто да се сини слушалки и да слушаш точно това съдържание, което консумираш в момента. Това са плюсовете, които аз виждам. Въпросът е, че подкаста като метод за на комуникация, като канал за маркетинг дори, като тип съдържание съществува много преди YouTube, например. Въпросът е, че е останало в миналото, защото нали идва видеото и видеото е повече от аудиото, защото видеото е видео плюс аудио. Така че, изведнъж остана назад. Обаче през последното десетилетие, подкаста и концепцията за подкаст започва да се връща обратно. И то много, много, много силно. Точно заради тези плюсове, които ви обясних, тъй като в момента в нашето общество имаме много време, което прекарваме шофирайки, пътувайки, градски транспорт или нещо такова. И особено хора, които сме предприемачи, искаме да израстваме, постоянно искаме да мислим, постоянно искаме да научаваме нови неща. Ние имаме нуждата да консумираме такова съдържание, обаче нямаме времето. Така че това започна да става модерно отново, защото можем да използваме времето, в което, както казах, извършваме механични задачи. Обаче, какво става? Ето тук е интересното нещо. Подкастите в момента са невероятен хит в Съединените щати. В Европа са доста нашумели вече. Доста нашумели. Хората от Европа слушат подкасти от щатите и също така създават много подкасти в Европа, които се консумират в Европа. В България обаче, и това е най-якото нещо на това да живееш в България, да имаш бизнес в България, е, че
Тъй като сме толкова изостанали, можем да гледаме навън какво се случва. И да знаем кога какво ще дойде в България. Съответно, това е което ние направихме. Казахме си, подкастите станаха хит в щатите. Добре, започват да стават сериозен хит в Европа. Добре, сега, може да стане като Twitter и някак си просто в България да няма бъдеще това нещо. Но пък може и да има бъдеще. Може да стане като YouTube. YouTube в началото си беше да гледаш видеа на сладки котленца как мъркат, или пък колко много се страхуват котките от краставици. Нямам представа защо. Потърсите в YouTube котка и краставица, на английски го напишете и ще видите какво става, голямо шоу. Това беше YouTube. Само че сега не е това. Сега хора като нас създават качествено съдържание, с което се стремят към това да обогатят някой друг. Много е вероятно подкастите да бъдат следващия социален хит и в България. Но тъй като в България все още не са, все още няма ясни статистики, това, което аз намерих, са много точни статистики за януари 2020, което е миналия месец на практика, за Съединените щати. И затова искам да ви разкажа за тези статистики след малко, защото са потвърждават това ми мнение, което аз говорим от много време, че в щатите са голям хит, в Европа са също доста голям хит, в България все още не, но после ще го потвърдим с цифри. Въпросът е, че за разлика от едно радиопредаване, в подкаста има друг вид интеракция. Първо, ти нямаш нужда от супер професионални микрофони, за да записваш подкаст. Да, разбира се, това е плюс, ако имаш студио с правилната изолация, с правилните микрофони, с правилните компютри за обработка. Обаче в днешно време е толкова лесно, ние използваме апликацията Anchor, която и ти можеш да се свалиш и от телефона си да записваш подкаст епизоди с всъщност завидно добро качество. Казвам завидно добро, защото повечето хора си мислят, че е нещо много страшно, много сложно, но всъщност може да се направи много лесно и много добре да ги записваш и да ги публикуваш, за да обогатяваш други хора или да направиш така, че повече хора да разберат за твоя бизнес, твоя продукт или твоята услуга като цяло. Но освен това, в подкаста, също както в YouTube, има интеракция, като например кликване върху карти, гласувания, анкети, лайкове, дислайкове. В Anchor, например, има аплодисменти. В определени моменти от подкаста можеш да цъкнеш на аплодисменти. Можеш да изпратиш съобщение като коментар. Не като текст, защото там всичко е аудио. Можеш да изпратиш коментар под формата на аудиосъобщение, което създателя на подкаста, ако реши, може да го включи в следващия епизод. Или пък да задаваш въпроси чрез аудио, така че тези въпроси да се хванат и да се създаде епизод от тях, на отговаряйки на тези въпроси. Нали, съвсем различни функции и възможности, които ние не сме познавали досега, защото не е било толкова навлязло. Сега започва да навлиза. Но, както казах, искам да ви представя малко точни статистики. Да, става въпрос за Съединените щати само единствено, защото там явно са успели да направят толкова точни измервания. Но, все пак, като знак за това, нали, колко точно известно става това съдържание по света, мисля, че ви допринесе доста. В Съединените щати в момента има приблизително 700 000 активни потребителя или консуматори на това аудиосъдържание. 700 000 е много. Но още по-интересното е, че точно преди една година са били 550 000. Това са 150 000 души ръст в рамките на една година. Значи не само, че е нещо, което е известно, а то става все по-известно и по-нашумяло. Това е първото нещо, което ми привлече вниманието. 70% от американците знаят какво е подкаст. 51% от тях са слушали подкаст. А 22% от американците слушат подкасти ежеседмично, което означава, че всяка седмица те слушат поне един минимум един епизод на седмица. Това е много. Много. Ние сме много далеч от там, обаче вижте до къде се стига. 67% от слушателите са между 18 и 44 годишна възраст. От тук започват други интересни аспекти, които са от маркетинг гледна точка. От маркетинг гледна точка, под 18 годишни, в по-голямата част от случаите не са ни ценни. Защо? Защото това по принцип не са платежоспособни хора. Ако са деца, трябва да направиш нещата, ако продаваш услуга или продукт за деца, трябва да направиш така, че детето да е толкова вдъхновено, че да убеди мама или тате да купят продукта. Обаче,
Много по-практично е да се целиш в хора, които са платежоспособни. Между 18 и 44 годишна възраст, това е перфектният диапазон от хора, които работят, имат лични финанси, над 30 имат финансова стабилност, повечето, и могат да купуват неща. В маркетинга това е най-важното, в смисъл да стигнеш до хора, които реално могат да ти купят продукта или услугата, защото иначе за какво стигаш до тях, по принцип. Оказва се обаче, че подкастите привличат също един доста определен тип хора. Първо, по-заможните от обществото, и второ, с по-високо образование. Защо е така? Така е защото хората, които слушат подкасти, те трябва да имат някаква малко по-допълнителна мотивация. Както ви казах, предприемачите много слушат подкасти, защото това е начин, по който могат да използват времето, което не могат да използват за работа, а те искат да го използват за да мислят, за да събират нови идеи и да се образоват. Така че, един човек, който е образован, той винаги иска да продължава да се образова. Отколкото един човек, който не е образован и на практика е игнорант, той няма желанието да знае повече, няма желанието да разучава, няма желанието да изследва. Това е причината, поради която главната публика са малко по-заможни и доста по-образовани хора в сравнение с, примерно, YouTube. В YouTube реално можем да намерим от всичко по-малко, но при подкастите не е точно така. Пак от маркетинг гледна точка има почти перфектен баланс между мъже и жени. 52% мъже, 48% жени. Разбира се, става въпрос за щатите. България балансът не би бил толкова добър. По-скоро би имал повече мъже, отколкото жени, които консумират такъв тип съдържание. Както и в YouTube, реално. Но, все пак, си доста интересна статистика, защото могат и жени да бъдат таргетирани с продукти или услуги, които могат да бъдат рекламирани в аудио формат или да бъде създавано съдържание за тях в аудио формат. Подкаст съдържанието се консумира главно чрез смартфони. Има логика в това. Ако ти си пред компютъра, ще предпочетеш да гледаш видео, отколкото да си пуснеш подкаст, въпреки че хората го правят, ако те примерно трябва да правят фактури или нещо сравнително механично, могат да си пуснат на фона подкаст да слушат, но най-вече има плюсове, когато го използваме от мобилния си телефон, когато автоматично се свалят тези епизоди, когато в момента, в който видиш, че имаш малко свободно време, веднага си пускаш и все пак можеш да продължиш да чакаш още 15 минути този, с който имаш среща, който закъснява, най-често аз съм към тази група хора, може да продължиш да го чакаш, докато всъщност консумираш качествено съдържание, без да хабиш много данни. Така че има огромна логика в това телефоните да бъдат главният канал, по който хората консумират аудио съдържанието. Сега малко се връщаме към това колко хората реално консумират. Казахме проценти, обаче средния редовен потребител консумира средно по около 7 епизода на седмица. Това е много. 7 епизода на седмица от подкаст не е като 7 видеа в YouTube на седмица. Защо? Защото повечето видеа са между 5 и 10 минути дълги. Повечето подкасти са между половина и 1 час, като аз лично съм се наслаждавал на епизоди над 3 часа дълги, които са mind-blowing. Такова качествено съдържание, че си го пуснах втори път и го изслушах цялото втори път на дълъг път с колата. Какво по-добро нещо от това да израстваш вътре в себе си, да създаваш стойност в себе си, да се образоваш и да мислиш, докато шофираш примерно 6 часа. Няма по-добро нещо от това за мен, според мен. Естествено, понякога си пускаш музика и така нататък, обаче да можеш да консумираш, да растеш и да учиш, докато шофираш, брутално е. Два пъти съм слушал епизод, който е един същ епизод, който е над 3 часа дълъг. Така че, 7 епизода от подкаст съдържание няма нищо общо с 7 YouTube видеа. Нищо общо. Това е много по-сериозно, по-сериозно отношение от страна на потребителите към съдържанието, отколкото в YouTube или в Facebook видеа или каквото и да е. В Facebook видеата, които имат успех, са приблизително 3 минути дълги, макс. Защо? Защото ако е 10 минути, хората не понасят такова нещо. В Facebook хората обичат да скролват. В YouTube някой може да гледа 10, 15, 20 минутно видео, 30, 40 минутно видео. Може, защото е в YouTube. Но в Facebook не. В подкастите обаче средното е приблизително час.
Така че тези хора са много по-верни към бранда ти и към това, което правиш. И в крайна сметка, може във Facebook да имаш 1000 последователи, а в подкаста да имаш 20, обаче тези 20 да имат повече качество, отколкото онези 1000 във Facebook. Интересно. 49% от потребителите слушат подкасти докато са у дома. На спокойствие, аз лично го правя докато заспивам, примерно, докато върша някакви задачи вкъщи, както казах, механични. Но 22% от хората се наслаждават на такъв тип съдържание докато шофират. Това също ви го дава като пример, брутално е. 11% на работното си място и само 4%, изненадваме този факт, само 4% в градския транспорт. Аз пък в градския транспорт, когато живеех в Барселона и ежедневно пътувах с метро, просто обожавах да го правя това нещо. Аз всяка сутрин си свалях вкъщи епизоди на телефона и си слушах по време на транспорта. И не знам защо в щатите само 4%, но пък шофирането го смятат като нещо отделно, където са 22%. Доста сериозно е. 80% от потребителите слушат почти целите епизоди. Както ви казах, епизодите са средно почти час дълги и 80% от потребителите слушат цели епизоди. За сравнение, в нашия канал на FlashGate, ето това видео, което гледаш, средното ниво е около 30%, 35%, което всъщност е доста добро за YouTube. 35% гледаемост има на видеята, когато човек ги отвори. Когато ги отвори. Значи някои по-рано затварят видеото, други по-късно. 35% като цяло е добра цифра. Естествено има много по-добри, но повечето са по-слаби. 35% е много добре. Тук говорим за 80% от потребителите слушат почти цялото съдържание. Ти разбираш ли колко е, каква сила има там? Вече, нали, дори да оставим на страна броя хора, полове, възрасти и тем подобни неща, самия факт, че ценят толкова това съдържание, че го консумират с такова желание, на мен ми показва, че това е един много силен маркетинг канал. Но тъй като говорим за маркетинг тук и маркетинг канали, естествено подкастите се използват също както YouTube видеята за реклама. Може определен бранд, както ние създаваме YouTube канал, за да се промотираме, може определен бранд да създаде подкаст, за да се промотира, а може да създаде интересен подкаст, като тези нашите видеа, в които ние ви даваме съвети, идеи и тем подобни неща, в които да включват реклама. Примерно, окей, аз си давам съвети за маркетинг и изведнъж ще рекламирам някаква платформа или софтуер, който може да ти помогне за движението на твоя маркетинг в твоя бизнес. Примерно. И да получавам пари за това. По същия начин, при подкастите има вградена реклама. Тази реклама, приходите от тази реклама за последните 5 години има ръст от 1000%, което означава, че се умножила по 10. Това е брутално. Намери друга индустрия, където приходите от рекламата се умножили по 10. Може би YouTube? Чак по 10, всъщност май не. Така че, от тук, от тези статистики, аз лично се правя много ясни заключения, които ми помагат да разбера има ли смисъл от това или не. Естествено, не забравям, че ние сме в България. И това, което правя, както вече ви казах, екстрактваме, извличаме аудио частта от тези видеа и ги публикуваме като подкаст, който вие можете да слушате. И освен вас, тези, които гледате това видео и сега ще си кажете, окей, чакай да отида да го проверя това нещо, хора случайно започват да намират този подкаст и да консумират от него, започват да слушат вече епизоди, което е супер, това е много яко. Защото ние разширяваме обхвата си на това, което правим, защото ние инвестираме време и усилия и пари в това да създадем това съдържание, обаче колкото повече хора го консумират, толкова повече ние си изпълняваме целта, ние да помогнем на някой. Не е същото ти да преподаваш, представиш си някакъв учител, да речем, и преподаваш на 5 ученика, като да преподаваш на 500 ученика. Няма, дори заплатата ти да е една и съща, твоето удовлетворение би било много различно. Така че, на базата на цялата тази информация, която аз ви изсипах е така наведнъж, искам да ви попитам, вие какво мислите? Първо, чували ли сте за подкаст? И що е то? Второ, след като ви го обясних, мислите ли, че в България това би имало успех? Трето,
отворете описанието на това видео, защото там има линк към един оригинален подкаст епизод, който направих, което означава, че аз го направих от нулата и е само за подкаста, не е аудиото от някакво видео. И направих няколко интервюта с различни хора. Млади хора, не всички са млади, дори на майка ми направих интервю там, където хората споделят за това дали са чували за подкаст, как консумират, ако консумират такъв тип съдържание и какво мислят. Би ли имало смисъл нещо такова да се създаде в България за един бранд или просто някой, който иска да създаде такова съдържание. Това мисля, че ще е много интересно. И също така, не забравяй да ми оставиш някакъв коментар с твоето мнение, най-искреното мнение. Може да ми кажеш, човек, това е пълна глупост, никога няма да го слушам това, което си направил, а още по-малко пък аз да седна да създам. Окей. Но ако има хора, които са заинтересовани от това нещо, бихме направили едно много по-подробно видео за това как всъщност да създаваме аудиосъдържание по най-евтиния начин и след това по професионален начин. И след това да сравним детайлите. Ако има наистина заинтересовани хора, ще го направим. Може да не е утре, може да не е едната седмица, може да е след две седмици, но ще го направим, за да можем да демонстрираме, че не е трудно. Лесно е. Трудното е да имаш правилната идея, правилната концепция и правилната мотивация. Това е нещото, може би най-значимото нещо според мен в социалните мрежи. Когато правиш нещо, ти да имаш правилната мотивация. Драги приятели, това беше видеото за днес. Надявам се да ви е било полезно. Както винаги и почти винаги, когато правим видеа, аз се старая да кажа това, което би ми било интересно да чуя преди години, когато започвах в тези сфери. Така че много се надявам на вас да ви е било интересно, да ви е послужило. Ако е така, споделете го с някой приятел, просто който може да има нужда от такъв тип съдържание или информация. Също така, ако сте нови, просто се абонирайте. Кликнете върху червеното бутонче за абониране и след това камбанката, за да можете да получавате известия всеки път, когато качим ново видео. Не забравяйте да погледнете описанието на това видео, където имате информация за нашия подкаст, малко по-детайлна, и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао!